Скъпи българи, включваме се на живо. Пред църквата Света Петка Самарджийска, където е действителният, истински, единствен гроб на Васил Иванов Кунчев Левски. Преди близо до 100, точно 150 години, няколко родолюбиви българи и съратници на Васил Левски го препогребват от Бесилото до ето тази църква. Техните имена са Христо Хамбарков Гъската, Илия Лазаров Джагаров, Ботев Четник, бъдеш Ботев Четник, и един от участниците, който го препогрева с тях, е и свещеник от София, поп Кръстю. След 150 години българите все още не са сигурни, или по-точно ако кажа, българските граждани умишлено са лъгани и дезинформирани къде точно е гробът на Васил Левски. Няма съмнение, защото през 1956 година ето тук тази църквичка е била разкопана и са намерени останките на Васил Иванов Кунчев Левски и до него препогребан по-късно 3 години от същите тези, които спасяват тялото на Васил Левски, до него обезглавения труп на Георги Бенковски. Само че през 1956 година тук има много големи събития. Знаете, че се случва така, че 1956 година се качва на власт Тодор Живков. Има редица политически обърквания в страната. Тогава в съветско време не е било угодно точно в този момент да се говори за националния идеал на българите Васил Левски. И със съдействието на англо-съветски, повтарям, англо-съветски агенти, археолози, които имена са известни, чието имена са известни днес, и много скоро ще ги обнародвам, за да се знае, и техните наследници днес продължават лъжата за това, че Васил Левски няма гроб, не се знае къде е погребан. За да може да няма обединение на българите, за да може българите днес да нямаме идеал, да няма къде да занесем едно цвете на този титан, не само на революцията, но на мисълта, на хуманизма. Казвам на хуманизма и на мисълта, защото Васил Левски е първият в новата история, който заявява в своят устав, че всички народи, всички етноси, които са поробени в Османската империя, ще живеят равноправно с еднакви идеали, еднаква ценност система, с еднакви закони за всеки един от тях, равно, без да бъдат роби, в новата свободна България. Няма значение от това дали са евреи, турци, роми, българи и всякакви. Само преди няколко часа, уважаеми българи, които се интересуват, и аз вярвам, че все повече започват да се пробуждат хора като вас и особено младите. Само преди няколко часа тук, на около, може би, не повече от километър, много по-малко даже, в центъра на София, до Министерството на земеделието, на Дамян Груев, номер 6 или номер 7 улица, до еврейската болница Сердика, се постави саркофаг от стъкло с лика на Васил Левски. Даже имаше свещенослужители, които направиха някакъв молебен, ако може да се наречем молебен. И до тях бяха представители на Общобългарската фондация, комитета Христо Ботев. Христо Ботев, а именно Боян Ботев, който не е никакъв наследник на Кирил Ботев, братът на Христо Ботев, тъй като той е наследник на усиновен син
белгиец с име Ноел Шарл, който осиновява Кирил Ботев. До него беше един изследовател в кавички, Николай Иванов, който вече 10 години, над 10 години се занимава и пише книги за това, че уж, разбирате ли, гробът на Васил Левски се намирал на улицата Дамян Груев до болница Сердик. Обаче, разбирате ли, според този Николай Иванов, който не дава никакви доказателства, подчертавам, никакви доказателства, реални, твърди, че през някаква си там година, по време на бомбардировките, 44-та година, били паднали там бомби и унищожили гроба. Нищо подобно, българи, не се лъжете, търсете истината, защото само истината ще ни направи свободни. Този Николай Иванов, според мен, работи с наследниците точно на тези археолози, които направиха всичко възможно да потулят истината, че тук се намира гроба на Левски. Защото документите, които все още са на лице, които ние притежаваме, които се занимаваме с темата за гроба на Левски, ще бъдат обнародвани много скоро. Дори още повече. Ние имаме пълни доказателства за това, че тук все още стоят от таза надолу костите на Васил Левски и частично той има гроб. Неговите мощи стоят тук. И всеки един българин трябва да дойде да се поклони и да се размисли всеки ден, когато минава от тук през центъра на София, до каква степен ние можем да бъдем днес достойни и до каква степен можем да се наречем българи, които сме последователи на Левски. Защото много е трудно да бъдеш следовник на Васил Левски. Много е трудно да правиш това, което той е правил. Само за 35 години той успява и за по-конкретно 9-10 години той успява да събори половината Османска империя чрез неговата революционна организация, но подчертавам, не бандитска. Той никога не е казал, че ще коли и беси османци, цигани, евреи и така нататък. Той е искал само едно — освобождението на България от османско иго. Моля всеки българин, който се чувства истински българин, да дойде тук и да постави цвет или да просто да помисли, да влезе в тази църква Света Петка. И моля всеки, който иска да се включи с мен и с моята организация, моя екип, който иска и го чувства, разбира се, подчертавам, да направим така, че българската държава и археолози да признаят грешката си или по-скоро да признаят умишленото си потъпкване на истината за гроба на Левски и най-накрая целият народ да разбере официално истината за това, че тук през 1873 година, след обесването му, е погребан апостола на свободата Васил Левски. От родолюбиви българи, които днес, между другото, скъпи съратници, нямат не само една паметна плоча, защото паметните плочи, както казва Иван Вазов, те се правят за нас, тия, които сме живите, за да не бъдем умрели преждевременно. Няма паметна плоча и на тях. Един от тях, Ботев Четник, едва не загинал, Илия Лазаров Джагаров, който в своите спомени преди да умре казва на жена си Мария Поп Тодорова: истината трябва да остане за следващите поколения. И Мария Поп Тодорова 1935-1937 година го разказва на няколко пъти в няколко вестника. Тези вестници излиза истината, че тук Илия Лазаров Джагаров препогребва Ботев. 56-та година, когато само почти 20 години по-късно се прави археологическа обследване и се разкопава църквичката, се намира точно от лявата страна на апсидата, тук, от лявата страна, погребания Васил Левски, както е описал Илия Лазаров Джагаров в своите спомени, както е описал Христо Хамбарков Гъската в своите спомени, които умишлено се укриват в момента в разни архиви или частни колекции.
от археолози, бивши и настоящи. И когато откриват, уважаеми българи, неговите кости, изрично свещенослужители се събират тук пред църквата и казват: не пипайте гроба на ръки, внимавайте. Знаем се имената. В последващи предавания и включения на живо аз ще кажа имената. Не пипайте и внимавайте да не унищожите черепа на Васил Левски и изобщо неговите мощи. Умишлено се удря върху главата на върху черепа на Васил Левски и той е счупен, за да не се направи антропологично разследване и възстановяване на лицево-челюстната част и мускулите. За щастие останала коса от него върху този череп, който, пак казваме, от лявата страна на апсидата с пукнат ляв зъб горен, с прекършен врат, с пукнат прасец, както е Васил Левски. И редица други особености, които сега нямам възможност и време да ви ги кажа, които са описани от Илия Лазаров-Джагров, се доказват. Доказва се и че костите на този скелет са на около 100-120 години, точно колкото костите на възрастта на апостола на свободата. 1,73-4 висок, колкото е бил Васил Левски. Изследват се част от неговите кости, които са останали изнесени отгоре с чупения череп, и следва се и косата. Доказва се, че косата, която е била върху черепа, и костите са нулева положителна група, такава каквато е била Васил Левски. Доказва се, че са на Васил Левски. Но това се скрива. Целият дневник от археологическите експедиции се фалшифицира и от разкопките. Скрива се и до днес. Може би е изгорен. Николай Хайтов, великият Николай Хайтов, който посвети живота си за обнародването и откриването на гроба на Левски, е усмиван десетки пъти от археолози, от историци, от културолози и разни други такива псевдо учени с псевдо титли, които умишлено направиха най-големия грях да унищожат на най-великия мъж частично неговия гроб, неговите мощи. По нареждане 1910 година на Англия и на Съветския съюз, костите са изнесени от Националния исторически музей. Дори самия Петко Йотов господеля няколко пъти, че той е донесъл мощите на Левски в един плик и ги е занесъл в БАН. Оттам нататък тези мощи на Васил Левски изчезват, най-вероятно унищожени, както е било наредено. След като влизаме в Европейския съюз, уважаеми дами и господа, българи, млади, по-възрастни, има един декрет, който аз лично съм чел копия от него, в който пише да няма никакво самосъзнание, да няма никакъв помен за националните герои на България, да няма никакъв помен от това какво величие има в България. Да бъде разединен народа. Това ще се направи по всякакъв начин с различни мас-медии, разни блогъри, като този Тото, който нарече, че Ботев и Левски били шесто поколение турци. А да бе, господин Тото, ами тогава ти какъв си? 12-то поколение? Какъв османлия, турчин, какъв? Второ, ти си неграмотен, защото до 24-та година Турция не съществува, има Османска империя. Трето, само за това нещо ти трябва да бъдеш съден и подложен на поне обществено полезна дейност заради своите си думи. Ти не си никакъв патриот, не си никакъв българин, не си никакъв родолюбец. Същия и този господин професора Пламен Павлов, който нарече, че Васил Левски едва ли не предвиждал мирно такова освобождение. Няма такова нещо. Ако прочетете неговите записи, ако прочетете писмата му и ако прочетете наредата на работниците за освобождението на българите, устава на БРЦК, вие ще разберете и на ВРО, вътрешната революционна организация, ще разберете, че никъде Васил Левски не предвижда мирен начин на освобождение, защото няма как да се случи това нещо. Всеки един военен стратег може да ви го докаже. Същия този Пламен Павлов каза преди няколко дни във вестник 24 часа,
че Левски е хванат от много сериозно мащабна система и акция на разузнаване на Османската империя. Не е било имало предателство. Виждате ли до каква степен стига в момента безочието и унижаването не само на Васил Левски и на българската история, унижаването на нас самите днес, защото ние няма как да имаме бъдеще. Аз го повтарям, ще го повтарям, 16 годишните, до 16 годишна възраст, над 56% в момента българи са вече неграмотни. И това се случва точно поради такива фалшиви продажни историци, археолози, блогъри, на които им се плаща и съм убеден, и разни други такива. Ако позволите да кажа още някои думи, като този, има един Искрен Красимиров от незабравимата България. Този Искрен Красимиров, който предполагам, че дори една ваша част от вас, които ме следите, може би го следят и го са го виждали на живо. Той написа една книга Да предадеш Васил Левски в момента. Неговата предишна книга е Да убиеш Христо Ботев. Под текста и заглавието предпоставя, че българите са убийци, предатели, хора, които нямат никакъв морал, чест, достоинство. Той дори го заяви вчера или онзи ден в България, онера сутрешния блог, че всички около Васил Левски са били предатели. Представете ли си? И този човек обикаля училищата днес в цяла България. Има още такива като него, които обикалят. И иска по 1000-2000 лева на училище, за да говори на учениците, преоблечен като Паисий Хилендарски или Васил Левски или Христо Ботев, че Васил Левски е убиец на някакво момче, което не е вярно. Даже прави такива филми, в които показва непрекъснато с ножа на децата, на малолетните, забележете, до 4-ти клас, 5-ти. Същия този вече стана доктор, преподава в Нов български университет. Само да припомня преди 2 седмици и половина, че ректорът на Нов български университет, заедно с някаква историчка от неговия университет, с подкрепата на Георги Ангелов, ако не се лъжа, се наричаше този, водещ на предаването История БГ по БНТ, казаха и тримата единодушно, че смъртта на Ботев, Левски, Вапцаров и Яворов и Смирненски, четиримата титани на литературата и на революцията, ги е направила значими. Ако тази смърт не е била дошла, ако те не са били убити, никой нямаше да си спомня за тях. Представете ли си, уважаеми българи, до каква степен е стигнала тази низост, дързост, тази атака срещу българския национален суверенитет? Защо казвам и с това ще завърша, срещу българския национален суверенитет? Националната сигурност на България е националната идентичност. Васил Левски в устава, който е подписан, когато влизаме в Европейския съюз и е предаден на тогавашните, като Соломон Паси и разни други същества, управляващи, пише не само да няма национална сигурност и суверенитет и идентичност, което се припокрива. Накрая пише гробът на Левски да не съществува. Това, което ще обедини нас българите днес, утре, вчера и завинаги. Този, който, заради когото Че Гевара идва в България и коленичи пред паметника на Левски. Дъщеря му лично се разписа върху една бележка на мен на испански и написа: баща ми се учеше от Васил Левски. Английският културолог и историк сър Стивън Рънсиман казва, че няма по-велика личност от Васил Левски, вече покойник. И той. Мерсия Макдермот написа книги за Апостола на свободата. Разбира се, низвергната и тя в момента, живееща мизерно на 95 години. Англичанка при това, британка. Четете истината, писмата на Васил Левски, защото те са истината. Не се поддавайте на фалшификации от интернет. Обединявайте се. И който иска да ме подкрепи, не мен, да подкрепи делото за Васил Левски, свържете се с мен или кажете на други българи, които биха искали, и организации, но не политически, повтарям, да се обединим и да докажем, то няма какво да се доказва, то вече е доказано, да се обединим и да
успеем да се преборим не само с историческата общност и гилдия, но и тук горе, на Дондуков 2, долу на парламента, на цар-освободител, където с устав да гласуват и да кажат да, тук е гроба на Левски и това да се изучава в училище. Защото последното желание на Васил Левски е казал, поне гробът ми ще се знае. А пред бесилката казва, ако служенето на народа е грех, то не искам прошка и от Бога. Бъдете здрави, вечна слава на Васил Левски!